Себастиан Льов мисли, че в този момент е малко по-накъсан. Ето виждате какво се случва на жълтите павета. Колкото и да се опитват да пуснат този Citroen C4 не могат. Шоуто продължава. Имам чувството, че този човек е срещна с своя автомобил. Виждате, изобщо не се затруднява. Сега този пореден скок трябва да е още по-атрактивен. Точно така. И с това продължаваме. София, но това също е начин да подгрея зрителите.